Този голям за нас празник ние посрещаме със смесени чувства. От една страна, ние сме достойни, смятам, наследници на едни велики хора, професори, които са дали началото както и на медицинския факултет в София, така и на една от първите катедри в факултета и първата, разбира се, катедра по съдебна медицина в България. Може да се изтъкне тук и мястото на първата съдебно-медицинска експертиза като образец, представена от професор Теодоров пред съда при самоубийството на Лора Каравелова Яворова, с която доказва, че Яворов не е убиец на жена си. От друга страна обаче съм притеснен, защото катедрата разполага с едни много добри кадри, подготвени теоретично и практически, но, за съжаление, състоянието на съдебната медицинска база, предимно в провинцията, тъй като катедрата разполага с най-добре оборудваните лаборатории, в провинцията обикновено колегите работят в голяма материална нищета, бих казал. От друга страна, заплащането на нашия експертен труд не съответства на положените усилия от нашите експерти да бъдат на нивото, на което са, сравнимо с това на европейските ни колеги. И поради тази причина напоследък се наблюдава стремглаво нежелание от страна на студенти, бъдещи лекари, да практикуват тази професия и особено в България. Поради което към момента в България са налице 47 съдебни лекари само в активна възраст и около 20 такива в пенсионна възраст. Съдебните лекари в активна възраст поемат основната съдебно-медицинска дейност и експертизите по отношение на прегледи на живи лица, на трупове, на веществени доказателства и други свързани с лабораторната дейност експертизи, докато пенсионерите помагат само в частта експертизи по документи или така наречените експертизи по писмени данни. А знаете много добре, че съдебната система, особено по наказателни дела вследствие на посегателства спрямо личността и личната телесна неприкосновеност, основните експертизи, които трябва да бъдат назначавани и се назначават, са именно съдебно-медицинските експертизи. И тъй като в момента не разполагаме с достатъчна физическа възможност от към човешки ресурс да се справяме с възлаганите ни ежедневни съдебно-медицински експертизи, от тук натам страдат и самите наказателни дела, респективно съдебната система като цяло. Наличният съдебно-медицински ресурс в страната няма как физически да се справиме на фона на хиляди разследващи полицаи, хиляди следователи, хиляди прокурори и хиляди съдии, които изискват от нас извършването своевременно на назначените на експертизи. Катедрата по съдебна медицина и нейният експертен екип работят в основните съдебно-медицински направления като експертизи и прегледи на живи лица, пострадали при различни битови и криминални инциденти, включително и полови престъпления. Експертизи на трупове, които са починали при неизяснени обстоятелства от болесни причини и травматични увреждания или различни отравяния. Експертизи при спорен родителски произход чрез серологични изследвания и ДНК изследвания. Експертизи
на веществени доказателства за доказване на биологични следи по тях от пострадалия или извършителя, биотрасологични експертизи за съпоставка между морфологичния израз на дадено травматично увреждане и характеристиките на увреждащия агент, предоставено под формата на инкриминирано веществено доказателство от местопрестъплението, биофизически експертизи по идентификация на личността, морфологична идентификация, за установяване на давността на смъртта на тленни останки, по скелетирани трупове или костни останки от такива, ДНК, изследвания на всички, цялата палитра от възможни изследвания на веществени доказателства, на биологични следи, оставени по веществени доказателства, популационно-генетични изследвания на българската популация. В момента нивото на катедрата по съдебна медицина е такова, че тя се явява единствената катедра в България, която своеобразно затваря целия цикъл, цялата палитра, цялата плеяда от възможни съдебно-медицински изследвания в Република България, които са необходими на разследващите органи. Катедрата по съдебна медицина разполага със следните звена: амбулаторен сектор за преглед на живи лица, танатологично отделение, съответно оборудвано, хистологична лаборатория на практика, която е основана с основаването на катедрата, серологична лаборатория, през която във времето са се извършили серологични изследвания във връзка с спорен родителски произход, определяне на кръвни групи и изследване на кръв по веществени доказателства. Разполагаме с лаборатория по веществени доказателства. Към нея в последствие е създадена и биофизико-техническата лаборатория, в която се изготвят експертизи, свързани с идентификация на личността. Към нея има и създадена лаборатория за биотрасология, където се извършва съпоставка между морфологичната находка на дадено травматично увреждане и характеристиките на увреждащия предмет. Съдебно-химическата лаборатория, с която разполагаме в момента, е много добре оборудвана. Беше закупен последна генерация газов хроматограф. Лабораторията разполага с такава апаратура, че на практика всичките възможни изследвания в тази насока могат да бъдат направени. От 2017 година с помощта на факултета и на болница Александровска беше преоборудвана новата лаборатория за ДНК анализ, която в момента е на съвременно европейско равнище. През последните години катедрата по съдебна медицина, по-скоро нейния екип, има изключително много публикации със съдебно-медицинска насока в престижни международни списания с голям цитационен фактор. Катедрата разполага с двама редовни доценти, аз и доцент Апостолов, който е и началник на клиниката по съдебна медицина, доцент Станчев, който е наш учител и хонорован в момента преподавател, трима главни асистенти и четирима асистенти. От тях в момента трима разработват и дисертации в различни направления на съдебната медицина. Наличният персонал на катедрата по съдебна медицина е високо квалифициран, но недостатъчен за изпълнението както на преподавателската дейност предвид натоварването през последните години на преподавателския състав и увеличения хорариум с включването и на чуждестранни студенти с преподаване на английски език, така и от гледна точка на експертната дейност, която трябва да извършваме като своеобразен център по съдебна медицина за цялата страна. Но тъй като
все пак това е празник. Искам да погледна оптимистично на нещата и всички свързани институции, от които зависи подобряването на състоянието на съдебната медицина в България, материално и финансово, да положат необходимите усилия това да стане факт и да може да привлечем нови, млади колеги, които да работят тази работа и съответно да бъдат научени от нас как трябва да се работи. И накрая искам да благодаря на всички колеги, съдебни лекари в България, за тяхната денонощна работа за изпълнение на обществения интерес във връзка с постоянните огледи, прегледи на пациенти, изготвяне своевременно на експертизи и да им пожелая да са здрави и оптимистично настроени. Смятам, че бъдещето е наше.